Хора, аз съм СРБГ и днеска ще играм Modern Combat епизод 3. Да, научих как, хващате човека и го стреляте. Плюс това събрах малко кристали. Само да заради ще видите. Намаля ли малко звука, ще видя. Ето, събрал съм доста диаманти. Аз се купувам Power, да не може... Не. Аз винаги си купувам пауърите, така, защото ми е тъпо. Чакай, аз не купих ли? Дайте ми направя да тръгнем към играта. Ето нови ми човек. Пишете в коментарите да ви е як. И разбрах как да се свържа. Ето тук първо ще напишете нещо, да речем. Ето аз пиша омага, да речем. Приемам ви като приятели, искам да сме приятели. Влизам в мултиплеера. Ето тук. Като го направя сервера ви Infinity. И ще влезнете. И между другото се вдигнах в друга лига. Gold лига. И съм близо до Platinum лига. Да. И после ще стана Diamond лига. Която е най-яката. Вижте маската на Джейсън. Team Battle. I'm on a Balavex, чало. О, любими ми мап. Добре. Блеки, какво става? Блекент, ела тук. Ако мислите, че говоря на някой мой приятел, не. Това е кучето ми. Го галгам по коремчето. Другото ми куче, момчето е пинчер, е малък, е черен. А питбула ми е бял и голям. И сладък. Ето не може сега от началото да пусна фейскама. Хора, не съм сигурен с коя програма да стримвам, така че ще взема другия ми телефон. Ще стримваме игра на въпроси. Само, преди трябваше така да правим, се отложи. Да, ще правим игра на въпроси. Това ще е след час и половина. Значи след 2 часа. Или чакайте, като стане 11 и 9. Днес ли почваме? То сега тук не може да ги купувам. То времето свърши. Кога ми даде да играя? Пак заби. Сега се връща. И ето, върнах се. Пак го правя по същия начин. Има едни бостери тук отстрани. Ето, тук са оръжията да си избереш с кой да играе. Тук са бостер. И там има един човек, който има пистолет на главата. И не забравяйте, ако искате да се свържем на тази игра, ви обясних как още от началото. Мултиплеер. Джейсън. Искате ли да направим така сега? Това. Това според мен е най-доброто. Забравих да го махна това.
Сам не видя какво. Здравей, Екстрим Енис БГ коментара. Хора, не знам дали сега да почне игра или да му напиша нещо. Хора, и си измислих нещо ново в началото на клипа. Здравейте хора, аз съм MonsterBG и ето го заглавието на моя клип. И сега ще правим това. И не. Ето, примерно, това се казва, ще играем това. Защо съм проклет? Тук много трябва да се пазим да не ни убият. Не, нямам. Като се виждам с тъпи оръжия съм. Сама аз кой? О, доста. Това зона ли? Да. Това е много тъпо. Просто купувам това. Не, пак не. Не, защо бе? Знаете какво, хора? Реших. Седа тук. Намъквам се тайно. The relay. Intel package inbound. Relay under fire. Round is ours. Capture and hold the data relay. Победа втори рунд, хора. Нов куршум. Не. Дайте отиваме да превземаме територията. И вижте колко сме яки, бе. Пък се хлъзгаме. Не, сега не може да се пълнем. Хора, ако се чудите защо не качвам доста напоследък, преди знам, че качвах колко. Не, убихме, няма как. О, добре. Да, бе, така се прави. Не види помяр шибан. Бихме ги за пореден път, даже минахме цялото. Да, така не се сетих това по-рано.
Да, тук ръжът на Ванге е по-лесно. Но аз съм доста добър така, защото знам едни много скришни места. Вчера с Крис от Дълял се свързахме. Играхме заедно и аз се крия на едно място, ще ви го кажа. И после играхме в друг музей такъв. И той дори не успя да идваше до зона, зареждаше малко това и аз го убивах и пак се го зареждах. Да, между другото вдигнах доста левел. Чудно ми ако я игра тия 3 месеца и не спра да я игра всеки ден. Мале, аз... хора, аз играя само такова. Мултиплеер, не игра синглплеер. Не, че не искам, не ми се играе все още. Още не ми е заредил. И ми кажете с коя нова програма стримвам, защото с Mobile Light не става на Samsung ми и на телефона ми. Освен да ги... Пак свърши времето, хора. Нещо тъпо. Да. Чакайте сега идвам. Ето, идваме в YouTube. Не по важна причина. Известия. Само да видя на кой клип. Здравей. Защо? Чайте, че казвам на сестра ми да... Да, здравей. Това е известен сигурно. Но не. Това е вчерашния клип. Графиката не е добра, така че трябва да си оправите, сори, ама... След хора, аз съм Крос и не знам кой епизод пак е. Съм в клас сериал и... Отдавна съм снимал клип и малко твърди кончества в клана ми бега арса, защото лепнах клипа, влезах в новия клан, ако ще чувам да влезах на клана The Waters. Ето описанието. Да, хора, не забравяйте все пак да се абонирате за Toy King и за The Cross и за The Waters и всички от него, понеже аз не участвам все още, но ги гледам, интересни са ми. Ще сложа не линк. Забравих какво ще да слагам. Да, хора, ще сложа такова. Ще излиза глупо. Но, не знам ли какво прави. Да. Не съм го на... Защо сега си забравих мисълта, хора? Да, не забравяйте да се абонирате от всички от The Waters. Ето The Cross прави клипове от тук. Тук са всички. Toy King, White, още не знам много добре името. Момче не знам. Да, на всички от тук. Ето сега ще ви покажа по-подробно от The Cross. Тук, чакайте, не можеш просто от тук да. Хора, ако се чудите защо нямам канали, в принцип имам, но доста съм сложил. Ето ги. Да, дайте да отидем при The Cross. Ето нагоре и нагоре и нагоре. По-нагоре. The Cross. Канали. The Cross, пиши в коментарите как го сложи. Аз това не мога да го направя така. Опитах се, да. Ето я White Fox BG TV. Про България. Master Freddy Bulgarian TV, не знам дали е. The Waters си, да, е там. XX Z, не,
Zipro XX. Водохед. Той не е все пак в клана им. Но не знам защо са го сложили. Twitch. Не струваш. Всъщност струва, макар. Да, хора. Това ми... Чак, не. Има време. Малко ще разучаваме и ще направя малко рекламки. Ето другата реклама. Ето и моята друга приятелка, която се казва Electrosmart Dangle BG. Ето това е много яко. Smoke weed every day. Да, хора. Хора, ще направя един стрим. Не забравяйте да се абонирате за едно на БГ. И защо го маре така? Айде на предизвикателствата и още нещо. Какво става тук? Да, хора, не забравяйте да лайкнете това видео, сабскрайбите и абонаменти. Не за мен, а за... Ще ги добавя в линка, или не в линка. Ето, за да крос, ще го намерите някъде си. Аз не знам къде. The Waters, Master Freddy Bulgarian TV. Отиваме надолу. Чакай. Да, Electrosmart Dangle BG. Тя не е от това, макар. Той е King Bulgarian TV. Готиня БГ, не го казах, извинете. Извинявай, Стевчо. Видите, че го бъркам с друг. Извинявай, Готиня БГ. Алекс Русаков, не знам който е. Това съм аз, Роубъс, да. Small... да, хора, това мисля да си... чакайте, забравих други ми приятел. Ники Gaming БГ. Да. Никой все пак не му е лайкнал ето това. 3 лайка, заслужава си. И какво става, хора, аз съм Ники Гейминг BG. И това е новия ми скин, чакай да го скрия. Имаме нова изненада, която ми отне много време да построя. И то наистина много. И ако ви харесва, мога да направя, ако съберем поне 5 лайка на този клип. 5 лайка на този клип. Ще почна да правя поредица за как аз строя неща. Да ми напишете в коментарите какво искате да построя. Долу-горе да съм добър в редстоуна. Казвайте, напишете в коментарите какво искате за билд поредица, ако съберем 5 лайка. Защото знам, че имам и 6 Хора, нека ги чуят, искам много клип от него. И т.е. 5 лайка са възможни. И наистина просто нека да започваме. И да. Сам съм мъчех толкова много време, за да го направя това нещо. Не. Много. Тук е забравил ръцете малко да ги такова. Подебели, защото вижте какво разстояние. И, нали, това не е всичкото. Чакай. Има и лък и тия честове и тук са за стрелите. Ако искате и сега ще отида да го покажа. Аз не съм, чакайте. Сега нека да отворим. И всеки чест е така пълен. Нали, ето. Така. И както виждате, още и сега още имам неща останали, да те съм строял. И нали хора, ако ви харесва това, ударете, щупете този лайк бутон. Тук
малко съм променил слушалките, защото на скина ми са сиви. Нали, ако мога да покажа сега. И не знам ако нещо се е видял, аз по-скоро нищо не видях. Тук ей това и тук не е сино, ами е сиво, ама аз го промених, защото нали така е по-готино. Оп, нека така да си седна на меча. Не да си го седна, ами добре, чакайте сега. Само да ни падна, само да ни падна. Оп, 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 оп. Окей, не. Окей. Ето. Окей, хора, ето. И наистина се надявам да ви харесва. Моля ви се, лайкните. Събирам 5 лайка, само това. 5 лайка и поредица за какво искате да строя е готова. Така че. Да. Чакайте му видим интрото. Поне да беше сложим музика някакви. Значи доста старание положи. Да, хора, ми се приключвам с това видео. Да приключвам с това видео. Това е всичко от мен. Надявам се ви хареса, лайк, сабскрайбте и на другите приятелите. Ще ви покажем някакси, ще разбера как. И това е всичкото. Да, вече го казах. Да, лайк, сабскрайб и един коментар. Да, не играхме една игра, две. Две. Не знам. Да, хора, и това е всичко. Чао.